А сега имаме няколко минутки, с които да погледнем и към данъчната кампания за 2020. Тя ще започне на 10 януари. Всичко по-важно за промените тази година сега с Теодора Тотева. Добро утро, Теди! Добро утро! Добро утро и на нашите зрители! Данъчната кампания за 2020 година започва на 10 януари заради промени в законодателството, съобщават от прес-центъра на Приходната агенция. Декларациите за доходите на физически лица и облигациите за корпоративни данъци могат да бъдат подадени най-рано на тази дата, както по електронен път, така и тук в офисите на Националната агенция по приходите. Но повече ще ни разкаже говорителят на Националната агенция за приходите, Росен Бачваров. Добро утро! 10 януари стартира кампанията. Кое е първото и най-важно нещо, което трябва да направят хората преди да подадат данъчната си декларация? Тази година ще има предварително попълнена на данъчна декларация, но през март месец. Така че едно от най-разумните неща, които могат да направят хората, ако не са крайно нетърпеливи, е да изчакат март. Тогава, когато информацията от НАП, информацията, която НАП събира, ще бъде предварително събрана, попълнена в данъчната декларация. Като до тогава нашия съвет е хората, които нямат персонален идентификационен код ПИК, да си вземат напълно безплатно в произволно избран офис на Националната агенция за приходите. Нови правила за данъчните декларации ще облекчават гражданите, които подават декларациите си онлайн. Какви са те? Как ще се случи? Ние събираме информацията за доходите от трудови правоотношения и хонорарите и граждански договори, най-общо казано, и я предварително попълваме в данъчните декларации на около 600 000 българи. Това, което те трябва да направят, е да влязат в електронната услуга на НАП на сайта на агенцията, използвайки или електронен подпис, или персонален идентификационен код. Ако имат нещо да допълнят, например доходи от наем или някое данъчно облекчение, и да подадат данъчната си декларация. Тази година ще е по-лесно от всякога други год за пръв път. Казвате по-лесно заради онлайн попълването? Не само заради онлайн попълването, но и заради така наречените предварително попълнени декларации, които всъщност ще съдържат между 70 и 100 на 100 от всичко необходимо за попълване вече предварително. А тази година ще има ли отново отстъпка за ранно деклариране? И до кога ще бъде тя? Има отстъпка за ранно деклариране. Тя е до края на март 2020 година, като много важно условие декларацията да бъде подадена по електронен път и да няма стари неплатени задължения. Също така, кои други услуги ще бъдат предлагани от 10 януари? До 10 януари се извършва така нареченото годишно приключване. Хората, които имат нужда да възстановят прекъснати здравноосигурителни права, а трябва да посетят офис на Националната агенция за приходите. Всички останали електронни услуги функционират, но с данни най-често актуални към края на 2019 година. От 10 януари се възстановява пълната функционалност на всички електронни услуги, така че всички видове декларации и от фирми, и от физически лица, и трудови договори, и ДДС, и всичко останало може да бъде подавано по електронен път. А повишава ли се събираемостта от фирми и от физически лица? Повишава се доста осезаемо, но все още не мога да съобщя окончателните данни за 2019 година, но определено има значителен ръст на приходите и доброволно платени и събрани в резултат на извънредни производства в Националната агенция за приходите. Благодаря ви. Това беше Росен Бачваров, говорител на Националната агенция по приходите. На 10 януари стартира кампанията, както разбрахте, за първа година ще бъдат попълнени повечето от декларациите и това ще облекчи част от гражданите. Теодора Тотева от НАП за Европа сутрин. Останете сега и с новините ни.